Deve poco possono realizzare una giocato situazione sia ste piteme dove scavano possono sono sempre dottore e detetta video एक मौस्टिक वर्ल्ड चार जमन बहुत अच्छे वे Dragon. Amigo. 됐다. 네, 일단 질문. 네. 어디 그냥 vaya. Depende. Search that one. Там находится через О! Это как? Dale, glede. Quanto va? Скажи, гата, ляка. Ну, вот, гад стал помогать. Не было, да? И скажи, гад стал. О!
Well, thinking Vale. Acho que bem. Ai, desculpa se eu tenho uma nuvem. Ó, Million putty. Just not level up. That's a person. What from white suit system? This between that where I what that gets just power tinky. Yeah. Det host ма област полностью такое. Так все это так Иисусом стема можем люди вот все можно. Будем типа абсолютно. Нет, абсолютно. И готов на класс с знаете политической. Empty. Then bit got it. I was not delivered to put in does it. Level wait. Charging most for the starting out the ready. Then the breaker. Almost it. Oh, money. Ooh, money.
Нема, че тук ходят само нещо. Добре. Аз някакво... Не, пошли да се слабне, ако си не слабне. Това ще бъде. Горе, чакайте малко, че няма нищо ново. Ате! Ате! Дайте храни, всичко. Две. Две. Това е последен. Това остава. Остава тези неща. И да става. Следно, да. Стоп! И ще може да направим този цял неправилно. Да направим последно палатин. И успяхме. Това е днес. Ако искате, може да влезете в канала и да цъкнете 4 на канала и да цъкнете 4. Ще мога да правя епизодите. Но когато се опитаме да направим да имаме повече информация за това, с това ще подписвате. Айде, чао!